Ега ти отпуши се движението в тоя Антверпен е някакъв фат. Право е истина. Но преди един час тук беше ужас. То пак няма никаква гаранция, че сега няма спреме да е по-натално. Много тако. Магно маса отива към 17.42 и имам да се видя с него да му дам нещо. Много весело и умното. Тук в Антверпен се кара само с газ до дупка. И камионите, и колите. Само в Антверпен се кара така. Не знам, някакви май са по-различни от другите. Това е града на диамантите. Антверпен. Ето как се натоварил, това е го българин най-вероятно, с тия черги вътре с покъшнината целата, с холандски номер беше пасата, ама не е холандец, гаранция на 100%. Така, айландът.